Сполучава се Божият раб Велислав за Божия тървия Доротея, името на Отца и Сина и Светия Дух. Сполучава се Божия тървия Доротея за Божият раб Велислав, името на Отца и Сина и Светия Дух. Вие, Доротея Любомирова Христова, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Велислав Руменов Велков? Вие, Велислав Руменов Велков, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Доротея Любомирова Христова? Да. Обявявам гражданския брак между Доротея Любомирова Христова и Велислав Руменов Велков за сключен.